Това е гердан за бебеносене, кърмене и гризкане. И още много други функции съчетава в себе си. Как се използва? Слагате си гердана на себе си, не на бебето, защото съм имала и такива въпроси. И когато си вземете бебето и започнете да си го кърмите, то много често, особено вече на 4-5-6 месеца нагоре, започва много да се разсейва от шумове, от хора, които минават или в къщи, от всякакви различни шарени неща. И идеята на този гердан е бебето да почне да си го пипа, да се заглежда в него, да го разглежда. И по този начин то се захласва не някъде другаде забравя да случи, ами в гердана и продължава да си го кърмите съвсем спокойно. Сега, този гердан, освен за кърмене, има и други функции, както казах, е много удобен за преникненето на венците. Знаете, след там 3-4 месеца нагоре, бебетата започва да дават абсолютно всичко, каквото им попадне. Сега, хубаво е да се слагат в устата неща от естествени материали, не да ходят да лапат пластмаса. Това ще говорим за друго видео. Този гердан е от дървени топчета, а тези топчета отново са дървени, т.е. те са твърди, но са с прежда изплетени. Аз лично съм ги плела. Преждата е италианска, не е от Китай. Тези топчета не са китайски. Преждата е италианска и дава, че е много подходяща за бебета. Затова съм я избрала. Също е много устойчива. Друг гердан ще ви покажа, който съм правил в пералня няколко пъти и нищо му няма. Когато детето го дразнат венците, започва да лапа. И то може да се лапа тези топчета. Ето, виждате ли това? Това са 3 нишки, които са изплетени на плитка и са много здрави. Освен ако не го срещате наистина с ножица. Това нещо няма как да се скъса. Ама наистина няма как да се скъса. Но трябва да следите да не е нарушена самата нишка си, ако е протрита. Ако не сте завързали хубаво или нещо друго, нали, все пак не оставите детето без надзор с такива елементи. Мега здрава, памучен конец, не е пластмасов конец, конец също е памучен. Отделно имате различни цветове, което спомага за зрението, за очите, за фокусирането също така, близо далеч. Също така имаме различен тактилен допър. Тук е гладко, тук е грапаво. Знаете, има специални играчки, всяка част е с различна текстура, за да може точно, освен финната моторика, да се развива и тактилният допир. Затова ви препоръчвам за малки деца, за бебета говорим, да подарявате играчки от естествени материали. Имаме и други играчки, за качалки, които се защипват за дрехата на детето, за количка, за раница. Влезте в сайта на магазин Гризан и ги разгледайте. Също така имаме различни цветове, така че цветовете не са проблем. Винаги може да се изберат и други цветове. Чао, чао!